Комшията ма е там. Трябва да си поговоря с него. Трябва да му обясня. Трябва да му обясня за мъджента и какво стана вчера, защото аз съм много учуден. Защо беше толкова притеснителна тя вчера? Защо толкова бързо искаше да й дам храна и да си тръгне? Защо като видя мустака и веднага се стъписа? Трябва да отида да поговоря с комшията. Дано само да не е мустака. Дано да не е мустака. Отиваме да поговорим, да видим за какво става въпрос. Ей! Има ли някой тук? Алоу! Алоу! Кво си се развикал, бе? Ела. Идвам с мир, спокойно, къде си? Чакай. Идвам с мир. Какъв мир? Кой е мир? Чакай, спокойно, чакай. Сам те викал, чакай. Никакъв мир не съм викал. Мир го няма, мир го няма. Слушай сега, чакай сега, слушай. Слушай, момент. Спокойно, ето нищо не нося. Ето да ще дам една пържолка, да виж, че идвам с мир. Видя ли? Вей съм гроб. Още една тук, що ми остана. Нямам. Това са ми последните две. Им ще трябва да умреш, съжалявам. Не, добре, ето. Добре. Ето. Изповядай се. Слушай сега. Имам информация за теб. Или какво по-скоро. Информация, бе? Чакай, бе. Искам да ти кажа нещо. Вчера, оная девойка, дето е при вас тук. Как ти беше името? Нелина Маджентова Гърлова. А, така. Нелина Маджентова Гърлова вчера дойде при мен, искаше да си купи храна. Ей, какво направи? Ама, тя каза, че вие нямате храна. Ми нямаме. Как да нямате вчера, нали ви продавах? Ими, то това не означава, че имаме. Добре. Подали един стак за двама човека. Слушай, знаеш ли кое е най-странното? Най-странното е, че тя се криеше и момента, в който ви видя, че идвате, и веднага ми каза, ето ти парите, бързо дай ми храната. Та девойка крие нещо от вас. Разбираш ли? Да. Вчера, там беше при мен. Чакай. Ти даде ли им храна? Не, върнах и пари всичко и казах, че това са мръсни пари да си ходи. Нищо не съм ми дал. Буквално нищо. Обаче това беше най-странното, разбираш ли? Просто тя дойде и като видя, че оня, какво беше името? Мустака. Оня мустака идва и тя веднага някаква само ети, бързо парите, дай ми бързо храната и някаква се притесни. Само искам да ти кажа, че тази девойка върти някакви неща. Разбираш ли ме? Та девойка. Ти ми казваш в момента, че тя върти някакви неща с тебе. Не знам, искам да разбера. Нещо се случва. Тя дойде при мен. Нормално за храна, казах, че съм ви продал храна. Тя каза, че не знае такова нещо. Не ме гледай така лошо. Тя каза, че не знае такова нещо, че сте имали някакви проблеми. И в един момент, когато видя мустака да идва, и тя бързо вика, ети бързо парите, дай ми бързо храната и някаква шут, някаква така тихо. В смисъл, нещо крие. Проверете си парите. Да не открадна от вашите пари. Само той ще кажа. Интересно. Интересно. Да знаеш, само ви... Тя се опита малко да ме убие, по принцип. Еми... Опита се да ми сложи на коване на главата и да ми приключи на място. Еми, аз най... съм ловък и зър и не успя да ме убия. Аз като котка избягах. Като котка. Еми, най-вероятно иска да се запаси с храна и да ви удари. Това, това цели най-вероятно. Няма храна, купува, не купува, после идва, после няма, после пак е тук и... И накрая, някакви схеми с тебе върти. Ти идваш, че ми кажеш, че те върти схеми с тебе. Не върти схеми, просто ти казах, че нито храна съм ми дал, нито нищо. Върнах и парите, изгоних, казах, че това са мръсни пари да си ходи. Обаче чакам тази вечер, евентуално пак ще дойде. Тази вечер, евентуално пак ще дойде. И тогава ще имам повече информация. Що да са ни мръсни парите? Нейните пари, казах за нейните пари, не за вашите. Нейните пари са мръсни. Къде знаеш какви са нейните пари? Ами, щом така с Кришум идва, значи нещо има. Разбираш ли ме? Нещо се случва. Нещо има. Не може да е така случайно. Няма нищо случайно. Внимавай. А сега си тръгвам, че отивам да готвя. Аз трябва да готвя. За да имате вие какво да едете и да се храним и ние. И да печелиме, разбира се. Ако случайно... кажеш на вожда, че съм опънал палатката, запалил съм пеща,
наострил съм иглите и мога вече да шия и да кува брони. Така че оня пропадляк да идва и да дава пари. Добре, добре. Отивам да му прати един смс и по-късно ще дойдем да напазаруваме. Само, само оня мустака да не е тук, защото вече ще го изсипа аз него. Често ти казвам. Не знам. Само си пригответе кисийките, големите кисийки. Ще приготвим. Ще приготвим и кисийките, всичко ще бъде приготвено. Пак ти казвам, внимавайте с тая маджента, гърлова, там, каква, нелинова ли, каква беше. Внимавайте, много е съмнително. Мен ми беше съмнително, като дойде там сама и почна някаква така с треперещ глас. И после вика, бързо, бързо, дай ми храната, искаше да избяга, като видя мустака. Тъй, че, внимавай, младежо, внимавай. Интересно. Да. Добре, ще го имам в предвид. Добре. До някъде. Чао и ти желая лек ден. Лек ден ти желая. Можете си. Ох, силно се надявам, Цеци логиката да ми е повярвал. Надявам се да ми е повярвал това, което съм му казал. Така че ще видим развръзката до вечера. Какво ще стане? Да се опитаме да разкрием маджента, дали наистина е двойна ген, защо беше толкова притеснена? Всичко това до вечера на стримчето. Чакам ви, 6 часа, fb.gg/mobulgaria.